Привет на всички! Сезона продължава тази есен. Сега ви показвам тук какво намерих. Всякакво нещо. И хубави сарнели. Ето тук още. Тук е пълно. Вижте какво нещо. Малки, големи, всякакви има. Идеално е. Ей, тук виждам още. Мале. Ей, тук. Пълно е. Ей, тук. Ей, тук е пълно също. За как са навръв тия шипки? Страшна работа. Толкова много сарнели до сега не бях виждал. По една, по две, три. Такова чудо не бях виждал. Има доста големи. Катерина е малко труден с тия тръни. Вижте. Цялата поляна. Ако знаех, че така ще стане, щях да се взема щайгата. Станаха две печурки така средно големи. Ето ги. Дойдох по-рано тук на едно място, дето си ги бера, ама една жена преди мене ме изпреварила, че ми ги остави тия тук. Нищо, аз после ще отида на друго място, де знам, че има. Ей, това е Белчо. Така му викам кучето тук от месокомбината, дето и пазача. Ти защо си напусна работното място? И се разхождаш тук. Глезлю. А? Хайде. След малко спирам видеото и почваме да берем гъбите. Ти ще ми помагаш ли? Ще ми помогнеш ли? Да не вземеш да ги ядеш. Не дей, не дей. Не дей, той ще ми трябва, моля те. Ей тук. Белчо. Дето обича да се разхожда тук по поляните и горичките. Завода кой ще го пази? Глезлю. Е, го седна до мене ли ще пазиш? Охо, хубава работа. Ами, това ще е за сега. Да се хващам да ги бера. После ще продължим видеото. Наотай, бе. Наотай. Айде.